أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. В предишния проповед, разказвайки за последователите, Уқба бин Ризван, разказах за него и разказвайки за него, има няколко още неща, които ще ги разказвам. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям в 2 хиджри своя братовчет Абдулла бин Джаш изпрати една войска към Нахла. Уқба също участва в тази битка и разказах преди за тази войска за един последовател. Отново днес ще разказвам. В книга Хатмун Набиин Мирза Башир Ахмад Сахиб пише, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям решил, че от близо да гледа да постъпките на курешите, че на време да приготвят и веднъж някой да нападне на Мадина, да пазят себе си. И затова пророк саллаллаху алейхи ва саллям на партия с 8 последователи приготви. И тези хора бяха в тези, които бяха от различните племена на курешите, че те да получават тайно новините за курешите и за своя братовчет Абдулла бин Джахш. Той на него прави глава. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям, изпратейки тази войска, не каза на глава на, че защо и къде той ще бъде изпратен. И едно писмо пророк дал в ръката му, че има за теб няколко неща в това писмо. Пророк също каза, когато ще пътува 2 дни от Медина, тогава отворейки това писмо и постъпките, които ще бъдат писани в това писмо, да ги изпълняват. Когато те пътуваха, тогава Абдулла, както пророк саллаллаху гледа неговите думи, че ти от Мека до Таиф отиде в долината Нахла, отивайки там и да гледаш какво правят курешите и след това дай на нас тази новина. Пророк саллаллаху алейхи ва саллям и също пише в това писмо за тази мисия. Някой от вас няма да иска да участва в тази партия, иска да се върне. И когато пишете и гледате това писмо и четете, че каква е целта за групата, който войска, който беше изпратена, хора, които участват в това, ако някой не иска да и обвинява, той трябва да се
и се върне, той може да се върне. Това е позволено за него. Пророк Сасалам каза, че позволи на него той да се върне. Абдулла на вашето съвети четат на своите приятели. Всичките заедно казаха, че ние с радост ще вършим тази работа. След това тази група отиде към Нахла, по пътя Саад бин Аби Вакас и Уқба бин Усман, техните камили. Знаха, те отидоха далече от своите партия, въпреки че търсиха, те не можаха да приятели и не се върнаха към партията. Тогава тези хора са само 6 човека. Мирза Башир Ахмад Сахиб, Мусрат Шейх Мармерис, за него пише, че той на това място той пише, че Саад бин Аби Вакас и Утба те нарочно изпратиха своите камели, затова те останаха назад. Той пише, тези, които дадоха своя живот на исляма, тяхната всяка случка показва, че те са много коражливи хора. И в Бемуна един беше стана мъченик и другия участва в много битки. Той е победил Ирак. За тях човек да казва, че така ще вършат. Те са само измислите неща, които мистер Маргулис пише. И Маргулис в своята книга също каза, аз с тази книга пишех, че сърцето ми е чисто. Те са такива хора, където има възможността, те винаги обвиняват на исляма. Сега цялата случката ще ги се разказвам на вас. Тази мусулманска малка джамаат беше, когато пристигна в Нахла и започнаха да събират информация за неверниците, те какво искат да вършат за мусулманите, дали те готвят за да нападнат на мусулманите. И някой от тях, че те постариха своите коса, че хората мисляки да не мислят за нищо за тях. Но веднъж беше една малка караван на курешите, който от Таиф към Мека отиваше. И всеки две групи станаха срещу един друг. Мусулманите говориха, че какво да върши. Пророк саллаллаху на тях и ги изпрати тайно да събират информацията, а да не паднат. Но там приготвиха война, те станаха един на друг. Те бяха един срещу един на друг. Беше това също, че тези хора на курешите, те гледаха на мусулманите. За тази информация сега няма да стане тайна. И друго също мислиха, че някои мусулманите мислиха, че може би този ден Раджаб е последния ден в арабите, че няма да воюват. И някои мислиха, че Раджаб е изминал, сега започва Шабан и в някой трябва да се пише, че тази войска беше изпратена Джамадул Ахир, края на Джамадул Ахир. Те мислиха, то е дали е денят на Джамади или Раджаб. Но в долината на Нахла беше на границата на Харам. И то беше, че ако няма да решава днес, тогава втория ден този карван ще влиза в Харам
и там няма можаха да воюват. Мислейки тези всички неща, мусулманите решаваха те да паднат на този караван или да ги правят пленници, или да ги убиват. Те нападнаха, и резултат това един човек от куфарите беше убит и двама бяха пленници. Четвъртия човек е избягал и мусулманите не можаха да хванат. И не можаха пълния успех и те взеха нещата на куфарите от един човек, който избягал. Беше, че в Мека да приготвя за тази войска Абдулла бин Джахаш и тези неща вземайки и бързо се върнаха към Медина. На това място Марбелис пише, че Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям нарочно изпратил това в месец Харам, че курешите няма да бъдат готови и мусулманите и те ще вземат нещата на караван на неверниците. Но си разумен човек може да мисли, че това кратка група да беше изпратена за толкова дълго разстояние, особено когато враговете са много близо. И това е от историята, че тази партия беше само изпратена да събират информация. И пророк съсъм, когато знаел, последователите паднаха на караван, то е много се ядоса. И тази група пристигна на пророка съсъм и казаха цялата случка. Тогава пророк съсъм беше ядосен от тях и каза, че аз не ви позволих за шарирам да воювате. Тогава пророк съсъм отказа да вземе нещата. Тогава Абдулла и неговите приятели бяха много притеснени. Се мислиха, че заради това, че Бог и неговия пророк е ядосен, последователите също казаха, че какво вършихте вие? На другата страна, когато издигнаха шум, че мусулманите не пазиха Шахр-е-Харам, този човек, който беше убит, Амр бин ал-Хазми, той беше една глава. Той на Утба бин Рабия беше приятел на глана, затова тази случка. И курешите много се ядосаха. И те отпреди повече приготвяха да нападнат на Медина. За тази случка мусулманите, куфарите, двете групи, много хора говориха и най-накрая този стих беше открит. Заради това мусулманите и хората питат так, че в месец Рам да воюваме или не, дай го, че наистина воюване в месец Рам е забранено, но да спират на хората от религията на Бога, да ги изгонят да отказват на месец Рам и хората, които живеят в Харам, да ги изгонят от там, както неверниците вие вършите. Тези всички неща при Бога са по-лоши от това да воюват в Шахр-е-Харам. Наистина в Шахр-е-Харам, че раздор в държавата е по-лоша от това, което беше един убит неверница такава. Толкова са сляпи във врага срещу мусулманите, че те ще воюват с вас винаги. Те ще продължават да воюват, че докато вие да отказвате своята религия. И дано, ако те имат сила за това. От историята не знаем, че курешите, че те в месец Рам също говориха срещу исляма
И тези месец те продължаваха своите врагове и те също правиха тези месеци на другите месец и така в Мадинате във времето на Сулх Худайбия, въпреки че имаха силен договор, куфари Макка и техните приятели, че те срещу мусулманите те воюваха и когато мусулманите елеха да помагат на това племе, това те в Харам воюваха с мусулманите. С този отговор, който Коран в Корана, който Бог дава, мусулманите имаха спокойствие и също отихнаха и някои хора отидоха в Медина, да техните приятели да бъдат свободни. Саад бин и Утба бин Азван не бяха се върнати. Това пророк Саласан и рече, че ако Курешите ще ги хванат, Курешите ще ги убиват за това. Пророк Саласан отказа да свободи на пленниците, докато те ще се върнат. Каза, когато моите хора ще се върнат, тогава ще свободя. Когато те се върнаха обратно в Медина, това пророк саллаллаху алейхи ва саллям, вземайки фидия, свободи на две пленници. Един човек, който беше в Медина, за пророк саллаллаху алейхи ва саллям и неговите морал и учението на исляма беше толкова явно на него, че когато той беше свободен, той отказа да се върне. И ставайки мусулманин на пророка саллаллаху алейхи ва саллям, така той стана в неговите последователи. То при исляма в Бейре Мауна той стана мъченик. Зато тяхното ставане мусулманин и даване на жертва за мусулманите, това е достатъчно за Марказис, който обвинява за неговите обвинения, че тези хора не гледат тези неща. Уқба бин Рузван в битката Бадър и в следващите всичките битки той участва с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Уқба бин Рузван него две свободни сроюници, те също участваха в битката Бадър. Уқба бин Рузван с пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше от тези хора, които хвърлиха лък, стрелиха с много добър начин. Умар нас Умар изпрати към Арзе Басра, към Басра, Мулла на тавюва с това място, които бяха от Фарис. Изпратейки Хазрат Умар каза на него, че ти и твоите приятели вървете докато до края на границата на Арабия да пристигнете. И вървете с берекът от Бога, докато възможно за вас, имайте страх от Бога и да знаете, че вие отивате към тези врагове, които са много силни, но аз се надявам, че Бог срещу тях ще ви помогне. И аз, Алла бин Хазми писах на него, аз Умар каза, че Алфаджа бин Расалма с него да помага на вас, защото той има много опит да воюва с врагове и той знае как да воюва. След това Умар каза, че вземете съвет от него и викайте на хора към Бога, който ще приеме вашата дума и приемете неговия, който не приема, джизия вземете от него, закат вземете, който даде на вас. И ако не дава джизия, тогава воювайте с него. Има своята религия, иска да живее там. Ако не е готов за това, мусулман не става и иска да воюва, тогава той каза, трябва да воювате с сабията. Тогава използвайте сабията от арабите, където вървете,
казвайте на тях за джихад и с враговете, воюват с много добър начин и да имате страх от Бога, който вашия повелител. Хазрат Умар изпрати с 800 човека изпрати и още хора отидоха да ги помагат. Хазрат Утба Абулла мястото той побеждава и там беше граница за Басра град. Той е първият човек, който прави Басра на град. И Хазрат Умар бин Хаттаб, Хазрат Утба бин Зуан, прави на него гувернор в Басра. Това той стана в мястото Хриба. Това беше един стар град от Фарс. Вашата баз Урдшир казаха арабите, промениха името и казаха Хриба. Там стана битката Джамал. Атокба пише писмо на Умар, че за мусулманите има такава място, където те да прекарват в зимата и да се връщат за войната. Умар писа, че да приготвят такава място, където вода и дървета трябва да има. Трябва да е мястото, където и вода има и за животните да има храна. Това Токба. Басра те станаха мусулманите там, приготвяха. Това прави джамията с това до джамията прави къщата за амир. Хората, когато излязоха за битката, те вземаха своите къщи и останаха там, когато се върнаха и така пак построиха тези къщи. И след това хората правиха съгради там. Азохба каза, че който приготви главата много хубава джами в Басра, след това отиде да прави хаджлак и Маджаши бин Масуд го прави глава на мястото си и каза, ти отиде към Фурат. Мугира бин Шоба заповядва, че той да стане имам. Алакба пристигна до Умар. Той каза, че аз не искам да стана гувернер за Басра, че много трудно за мен. Искате на някой друг човек да стане амир. Но Умар не приеме неговата дума. След това той се моли. В традиция пише, че о мой Бог, аз не искам да се върна този град. И той е паднал от камилата си. В 17 хиджри той почина. Това възстана от Ускба от Мека към Басра отиваше. И пристигна това място. Но когато хората казаха Мадин бин Сулейм, някой друг човек каза в 17 хиджри на мястото Рабза той почина. На третия човек каза за неговия самът. В 17 хиджри, имайки 57 годишен, той почина в Басра. Той имаше болест в корема и някой каза, той в 15 хиджри почина. За смърт, след смъртта на Сукба, неговия слуга Суед, вземайки неговите неща, докара до Умар. Това беше 57 годишен. Той е много висок и много красив беше. Халид бин Умер би каза, Утба бин Ғазван каза, говори с нас. Той хвали на Бога и каза, че след това, че света каза, че сега ще свърши и отива далеч. Света отива към края свят и нищо не остана, освен това, че както има пиене за малко, който изостави, който пие този шербет, вие ще отидете в другия свят. Този живот е на кратко време. Каквото вие имате, да отидете там, което по-добре за. Защото нас ни казаха, че един
камък ще хвалят в джаханам. Той ще падне 70 години в това, но няма да пристигне до това, до края. И този ада ще бъде пълен, че грешните, греховете ще бъдат хвалени в този ада, тази ада. И едната врата до другата врата на рая има 40 години има и ще бъде пълен с хората. Аз гледах, че аз до пророка саллаллаху алейхи ва саллям беше от 7 и ние нямахме да ядем нещо, само ядохме няколко листа от дървета. Много бедни бяхме, ядохме листа от дървета, докато ние наши усти бяха ранени. Аз им яден чершев. Аз казах за себе си и за себе и да Саад бин Малик прави 2 чершефи и нямахме нещо да скриваме лице тялото си. Половин аз взех и половин Саад взе този чершеф, но той каза, че но днес, че някой сутрин става, той е глава на някой град. Аз търся убежище на Бога, че да мисля, че аз съм голям. Аз при Бога съм много малък. Затова той каза, че аз толкова съм смирен, че аз мисля, че аз много съм малък. Сега времето е друго, хората имат луксус. И сега вие хора трябва да много да дадат внимание към това. Няма такава прочество, където той не изчезва, че най-накрая има главите, царство. Вие ще знаете истината, вие ще знаете какви царе ще идват след нас. Че мусулманите ще имат такава време, когато те ще гледат материалните неща, това вие ще гледате, че каквото аз казвам дали е истина или не, но вие винаги да се връщате към религията, да връщате към духовността и така да ще влизате в рая. Следващия последовател е Саад бин Убада. Саад бин Убада от Ансар племе, Хазрач, клон Бану Сайда беше. Баща му Убада бин Улем и майка Амара беше, който третата дъщеря на бин Кайс, майка му и също прави бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Саад бин Убада беше братовче на Саад бин Ашли, който участва в битката Бадър. Прави 2 сватби, Азия бин Саид, Саид Мухаммад и Абдурахман Сираjdат и Фахе бинт Убайд, Кайс Умама и Сулус Сирajдаха. Мандус бинт Убада беше сестра на Саад бин Убада, която прави бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям исляма. Една друга сестра беше Лейла бинт Убада. Тя също прави бейт на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Саад бин Убада кратко име Абу Сабит беше. Някой кратко име Абу Кайс също. Първият дума е първа истина. Саад бин Убада от Ансар племе, Хазрач Накиб беше. Саад бин Убада беше глава и много раздаваше пари на бедните. И винаги знамето на Ансар беше в неговите ръце. Саад бин Убада беше много велик последовател на ансарите и хората приеха, че той е тяхната глава. И Саад бин Убада, когато не беше мусулманин, той знаеше как да пише арабски език. По това време малко хора знаеха как да пишат. Плуване и стреляне той беше много опитан, който беше известен, казаха на него Камил. Когато не беше мусулманин, Саад бин Убада и неговите прадедовци, те зовиха на своята
че който харесва месо, той трябва да е Зулейм бин Харса. Шам бин Урва каза от своя баща, че Саад бин Ада. Тогава гледах, когато зовеше на своята хора, които харесват месо, той трябва да идва в Саад бин Маса. Той раздаваше животни колейки и неговия син също така поканваше. Аз вървих към Медина. Това бях млад. Абдулла бин Умар беше с мен. Аш бин Урва каза от своя баща. Тогава аз бях млад. Абдулла бин Урва отиде при мен, който мястото Алия, от Медина към Наджат. 4 или 8 мили долина. Там той отиваше към земята си. Той каза: о млад, ела при мен. Абдулла бин Умар извика на него баща: о млад, виж, че някой ти вика от Саад бин Убада. То беше близо тази крепост. Не, той каза: ти истина казваш. Който беше известен, раздаваше пари на бедните. И така не беше след това. Абдулла бин Умар пита това за него. Нафе каза, че Абдулла бин Умар до крепостта на Саад бин Убада минава. Каза на мен Нафе, че те са къщите на техните прадедоци. Един ден човек казва, че иска някой да яде месо и идва да пари долем, след това долем почина. Обеда така викаше, когато обеда почина. Саад така викаше. И след това Кайс бин Саад така правеше. И Саад беше много известен, който раздаваше много, помагаше на хората. Сега казва, че децата му продължава тази система, но след това не имаше така. Саад бин Убада бете Акбаси прие исляма. В книгата Хатмун Набиин така пише 13 януари Тера Наби в месец Зулхаджа по времето на Хаджлак. Аус и Хазрач много хора идваха в Мека. 70 такива хора бяха. Или те бяха мусулмани, или те искаха да станат мусулмани. И пророк саллаллаху алейхи ва саллям те дойдоха да срещнат с него. Затова дойдоха в Мека. Мусаб бин Умейр също беше с тях. Майка на Мусаб беше жива. И тя не вярваше в Ислам, но много обичаше на него. Когато тя има новина, че и каза на него: първо ела при мен, след това да отива и на друго място. Мусаб отговори, че аз не срещнах с пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Първо с него се срещна, след това ще идвам при вас, каза на своя майка. Той отиде при пророка саллаллаху алейхи ва саллям, се срещайки с него, разказвайки нещата. След това той отиде при майка си. И майка много беше ядосена, много плаче, тия гледа и много каза думите. Мусаб каза, че майка ми, аз много хубаво казвам на теб, който много добре за теб и ще решава всичките проблеми. Тия каза: какво е това? Мусаб каза с много нисък само това, че отказвайки идолите става мусулманин и вярва на пророка саллаллаху алейхи ва саллям. Тя беше твърда и много издига шум. Кълня се на звездите, няма да влиза в твоята религия. И каза на своите роднини, че вземайки на Мусаб правите пленник. Но той излиза оттам, избяга. Бете Акбас Сания пише там, че пророк саллаллаху алейхи ва саллям, че знаел, че инсарите ще идват, то Мусаб каза,
Затова пророк Сасрам прави среща с тях, но на това място имаше нужда за хора да се срещат на отделно. След това хаджлак в Зилхаджа, 15 Зилхаджа казаха, през нощта всичките хора в планината ще се събират там, където срещнаха предишната година. И там те да говорят с пророка Сасалам. И пророк Сасалам каза на ансарите, заедно да не идвате, един или двама да идвате на това място, който спие, да не събудите на него и който възможно те идват там. През нощта, когато половин нощ стана, пророк Сасалам сам излиза в къщата си и по пътя своя чичо Абас, който неверник беше, но много беше на пророка Сасалам и беше глава на Хашим, двама отидоха в тази планина. Не беше много време, че ансарите един-двама пристигнаха там. Те бяха 70 хора и от Хазрат от двете племена бяха. Най-първо Абас започва реч чичо на пророка Сасалам, че о групата на Хазрат Мухаммад Сасалам много известен и уважаван в своето семейство и неговото семейство пазеше на него и винаги беше готов да на него, но Мухаммад Сасалам иска да изостави своя град, да отива при вас, че ако вие искате той да идва при вас, тогава вие трябва да пазите на него и тогава вие ще воювате с неговите врагове. Ако сте готови, това е добре. Иначе отговорете истината и защото истина е добре. Аллах Бара бин Маруф, кой беше един стар човек от ансарите, той Абас, слушахме твоите думи, но ние искаме, че пророк Салам от своите уста да разказва нещо и което задължението иска да даде нас той да разказва. Тогава пророк Салам няколко стихове от Корана рецитирал и в своя кратък реч разказа учението на исляма и за разказвайки правата на човешките права и Бога, за мен иска както вие пазите своите семейства, ако има нужда, тогава ще пазите на мен. Когато пророк съм свърши своя реч за Бара бин Марур, като традицията при рабите, вземайки неговата ръка в своите ръце каза, че о мой пророк, кълня се в името на Бога, който ви изпрати с истина. Ние ще ви защитаваме на вас както себе си. Ние имаме саби, но той не свърши своите думи. Абул Хасан Тайхан каза на пророка, че о пророка, с Ясраб евреите ние имаме добри. Когато ще бъдем с вас, те да не стане, че когато Бог ще ви даде победа, вие да се върнете обратно в своя град. И ние да не станем тук или да не там. Пророк се усмихвайки и каза, не, няма да стане така. Вашия кръв ще стане моя кръв, вашите приятели ще стане моите приятели, вашите врагове ще стане моите врагове. Тогава Абас бин Ансари каза на своите приятели, хора, какво мислите, че какво означава този договор? Това означава, че вие ще бъдете готови за всичките хора. Всичките народи ще станат срещу вас, вие да бъдете готови срещу тях и да приготвяте за всяка ятва. Хората казаха, да, ние знаем. Но нашия пророк, какво ние ще имаме за награда? Бог каза, че вие ще имате рая, което най-голямата награда на Бога. Всичките казаха,
че ние приемаме това нещо и поправят своята ръка, пророк Сусам дал своята ръка и 70 хора и те правиха бет на това бете Акбасания се казва. Когато този бет свърши, пророк Сусам каза, че Муса на своя народ и каза 12 бяха наблюдатели. Аз също искам да правя 12 наблюдатели, които ще ви пазят и те ще бъдат като хаварите на Иса и те дадат отговор за своя народ пред мен. Че разказвайте някои хора от вас. 12 хора те избериха, на които пророк Сусалам приел и прави ги глава на един и няколко племена той прави две наблюдатели. Когато тези наблюдатели бяха готови, чичо на пророк Аббас бин Абдул Муталиб каза на ансарите, че те да бъдат много внимателни, защото Курейш гледат на вас, да не стане така, че този договор да излиза навън и да има трудности. Той така го казваше на планината. Някой човек каза, там беше скрит. О, Курейшите, дали знаете нещо? Тук на Узмилла, Мун и неговите приятели, те какво приготвят срещу вас? Всички те гледаха на това, но пророк саллаллаху беше спокоен и каза, както вие дойдохте, така един-двама да връщате където вие бяхте. Аббас бин Ансари каза, че пророк саллаллаху ние не имаме страх от никой. Ако заповядате, че сутрин ние ще нападаме на Курайшите, ще им дадем наказание. Пророк каза, не, аз нямам позволение от Бога. Само вида, че спокойно да се върнете в своите палатки. Всичките хора един-двама и скрито излязоха от планината и пророк саллаллаху срещу своя чичо се върна към Мека. Курайшите знаеха тези неща, че така скрито събрание беше сутрин. Те отидоха при Есреб и казаха, че ние имаме връзки с вас. Не искаме, че тези връзки да бъдат развалени. Ние слушахме те през нощта Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям, че вие правихте някакъв договор. Какво беше това? Ос и Хазрат, които хора бяха идолите, те не знаеха нищо за това. Те бяха много чудени и отказаха, че няма такава договор. Абдулла бин Убай бин Салул, след това, който стана глава на неверниците, измамниците, той каза, няма да стане така. Как е възможно, че Али Исра да прави така и аз не знае нищо. И така Курайшите бяха койни и се върнаха. След малко ансарите се отидоха към Ясреб и преди това хората Курайшите мислиха, че най-сина е Ясреб с пророка саллаллаху, който прави един договор. И някои хора от тях отидоха за Ясреб, карван меритиде, но Саад бин Убада беше изостанал назад. Хората хванаха на него и много биха на него и взеха тук на там да правиха ранен на него. И хората, които бяха неговите приятели, те дойдоха, те освободиха на него от тези жестоки Курайши. За него ще разказваме в следващото хутбе, иншаллах.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر